Здравейте и добре дошли с поредния епизод на Дерби Зона. Разбира се, че имаме нов гост. Той е централен нападател на Спартак Варна с 15 мача. От началото на сезона 3 гола, 3 асистенции и нетко той е... Георг Стояновски, добре дошъл в нашото студио. Благодаря много, благодаря на поканата. Георг, първо те питам, сега като си говорим, разбираме се, нали? Да. Всичко разбираш, то въпросът да. и ние да те разбираме. Какво ще кажеш за Георг, да го представим така с няколко думи? Обиколил доста отбори в Република Северна Македония, бил е дори в Дубай при своя дядо и след това се връща отново в Северна Македония. Играва в 4 или 5 отбора, той ще каже след малко. И от юли-август миналата година отново се събраха с дядо си, на този път в Варна. Ами да почнем от тук, Георг. Кажи ми, как се стигна до трансфера ти в Спартак Варна юни месец миналата година? Как се случиха нещата? Па прво јас бев во Шкупи, во Македонија, таму бев една година, но таму ситуацијата не беше кој што треба. Ми заврши договорот и јас со дедо ми бев во контакт цело време, барав клуб и он се договори со газите на Спартак дека да дојдам на проба да ме видат, па они да одлучат дали сум добар, дали да останам, дали... И дојдов тука, бев една недела на проба, ме вида, кажа све супер и... Да ти кажа, тая проба ми е малко странна, защото все пак дядо ти те знае как играеш. Он ме знае, ама хората од клубот не ме знаат и затоа беше таа проба да ме видат они за они да одлучат дали да останам или... Ти между другото имаш в гарнитурите на Македония на 15-17 години, имаш мачове, нали така? Да, јас на 16 години почнав во првата екипа на Вардар, бев во школата на Вардар сум, почнав на 16 години таму, после тоа една година таму исто така ситуација да исто таму не беше така кој што треба и после една година и до таму заминав. Дядо ти ли ти направи футболист или някой друг? Не може никој друг да те направи фудбалист, ама он многу ми помогна во тоа, уште од малиноз, уште од кога почнав на 5 години со фудбалот, он цело време беше до мене, цело време беше со мене на тренинзи, на утакмици. Во светот ме водеше он, ми кажуваше што како треба, како не треба и он мислам дека ми е На 5 години почваш да играеш в къде, в работнички или во работнички, да, во работнички почнав на 5 години, таму бев 5 години и после тоа се отидов во Вардар. Сега ти беше контузен. Кога се контузи? Кажи, това май беше на контролата с Дунав Русе. На контрола Какво Дунав ти се Русе, случи да. там, че така толкова време отсъства? Па и имавме контрола со Дунав Русе и топка, висока топка на центарот, јас на граде ја примив и како што продолжив без топка еден играч на Дунав Русе ми влезе во листот, во прасец на краката и ми стана, ми отече, имав хематом голем, многу 7 сантими хематом и требаше пауза да се прави. Еден месец одмарав и сега почнав. Да. Гледа няколко мача отстрани през пролетта, в началото. Как виждаше Спартак Варна без теб? Как го виждаш на терена? Как игра? Как се справя? Има много нови. Има много нови фудбалисти, ама мислам дека сега сите се склопуваме полека, мислам дека е супер одбор, супер фудбалисти, така да имаме супер екипа. Иначе, ясно, че си играл така в няколко отбора в твоята страна в Македония. Срещу някои така по-известни национали изправил ли си се в клубния футбол на вашата страна? Како още еднаш не го разбрав? Казвам, че играл си в Македония в така 3-4 отбора. Добро. И играл ли си срещу, не знам как да го кажа, национали на Македония? Един срещу други. Играл ли сте някои Известни по-известни? футболисти на Македония да си играл Да си играл срещу тях. Национали, па... И да не са национални, да са имена. Да, така по-известни Сум играчи. играл, да, има доста големи имиња во македонскиот фудбал. Сега вака не може да ми текне некој поготово, ама има доста квалитетни фудбалисти во македонскиот фудбал. Как се стигна до този трансфер в Дубай? Хата ли се казваше отбора? Хата. Какво се случи там? Как отиде там покрай дядо си? Какво намери? Каква е обстановката там? Исто кој тука, така бев јас во Македонија, исто
он отиде таму во Дубај, ама јас отидов директно со него, беше све договорено таму, исто да ме видат, ама тоа беше исто кој една недела проба, да ме видат они. Ама и таму све беше кој што треба, така да и таму исто беше. Само он после 3 месеци замина, јас останав уште 6 месеци, после тоа јас заменав. Ти казваш, че на 16 години почваш да играеш мъжете на Вардар. Да. Защо не остана там, тъй като Вардар е най-големият отбор в Република Северна Македония? Да, Вардар е најголем клуб во Македонија според мене, но таму ситуацијата не беше добра, немаше финансии, немаше финансиите не беа добри, ситуацијата во клубот не беше едноставно добра. Така, друго, какво да те питам, къде ти е най-силният период до сега? В кой отбор? Гледам, че Спартак имаш 3 гола, нали така? 3 гола, 3 асистенции. Това ли ти е най-добрият период? Ти си младо момче, нека да го кажем, ти те първа ще се развиваш. 4 сложи в Монтана. Да. Те му го взеха там гола. Да, на 22 години си още. Това ли ти е най-добрият период? Тук? Па мислам дека ова ми е најдобриот сезон, мислам дека тука најдобро се осеќам, имам супер соиграчи, супер екипа, супер клуб и мислам дека тука најдобро се осеќам и мислам дека ми е најдобриот сезон до сега. Кажи ми за Шанде нещо. Каза ми в неофициален разговор, че се разбират и без очи. Да, Толкова добър футболист, добър съотборник. па супер фудбалист според мене, има техника, има брзина, има завршница и играме ние подолго време од почетокот на сезоната, играме заедно, да. И се разбираме, се наоѓаме на теренот и јас и он, и имаме некаква комуникација. Ама каква е тая комуникация? На какъв език комуникирате вие? Нема јазик, на фудбалски јазик. С жестове? Да, па нема, онда јас знам некои зборови на португалски, англиски, бугарски, он знае исто некои зборови, така да на теренот не треба многу некоја комуникација, само треба да се разбираш со некој. А с кой си най-близък? Кой ти е така най-големия приятел? С който и така след мачове, след тренировки се чувате, излизате заедно? Па има доста, со сите сум близок, сега не ќе да одвојувам некој, но со сите сум близок, супер ми прифатија, супер момчиња се, така одлично ми е. Зимата Спартак дойде още един централен нападател, Цветелин Чунчуков. Той беше нас гост преди няколко дни. И с Добри го питахме дали двамата може да играете заедно на терена и стана така, че онзи ден излязахте за първи път един до друг от първата минута. По-скоро един зад друг или един до друг? Да, един зад друг. Да. Заедно в отбора, така, заедно в състава. Така, имаш ли някакво разбирателство, взаимодействие вече с него и може ли за напред в оставащите 11 мача да ви виждаме пак? Се разбира дека може. Той треньора решава, но все пак твоето. Да, он треньорот се решава, но мислам дека супер се разбираме да сега кратко време сме, но мислам дека супер се разбираме дека може двама да играеме, може и јас позади него да играм, можам и со него исто кој два шпица, така да мислам дека супер тандем може да сме. Ама иначе как се чувстваш така да играеш зад него? Това не е твоето. Това не е твоето. Ти, аз доколкото така те виждам и съм те гледал, ти искаш да играеш на върха на атаката, защото сега ти игра зад него, не знам в вашата система като втори централен нападател или игра или по-скоро като атакуващ полузащитник. По-скоро май е второто. Да, како атакуваш полузащитник Да, играв, да. ама Не се чувстваше добре, нали? не е мојата природна позиција, се разбира, мојата природна позиција е нападател, но можам и крило, можам и лево крило, можам десно крило, можам и зад нападател, така да не е моја природна позиција, ама се разбира дека можам да одговорам на тоа. И сега като се замисля, Гьоко не ползва ли те на крилото? Аз не мога да се сетя. Па до сега има на некои мачеви последните минутки сум играл крило, но на повеќе мачеви нападател. Говорихме с Чунчуков тук, нетко да запомни си въпроса, и го питахме как иска да бъде, какви топки да получава, да му е по-удобно да реализира. Той не го каза директно, но иска повече крилата, било то Шанде, било то Жота, дали ще бъде Даниел Иванов или Дамян Йорданов, както игра онзи ден там. Иска повече такива топки да му идват от фланга,
а не директно през центъра. И трябва да ги овладява, да гардира, да се обръща, да комбинира с някого. Не го каза директно, но се разбра, че има нужда от това. Ти по същия начин ли мислиш за себе си? Какъв профил нападател си? Как искаш да получаваш удобни топки, за да може тия 3 гола, примерно в края на сезона, да станат 5, 6, 7? Па, мислам дека, според мене, мислам дека е една од подобрите особини за мене ми е отварањето, така да мислам дека отварањето позади грбот на одбраната, мислам дека тие ми се најудобни топки. Мислам дека така највише можам да одговорам на тоа, но исто така и од флангите, преку крилата, исто е така со Шанде, супер се разбираме, има он убав пас позади одбраната, центар шут, дупли пасови тука во 16 тама, мислам дека отварањето и позади грбот на одбраната тоа ми е една од најдобрите особини. Георг, кажи ми какъв треньор и какъв дядо е Гьоко Хаджиевски? Според мене Първо треньор и след това дядо. Прво треньор, после тоа дедо, но за мене е супер, он е искусен треньор, многу години, бил во доста екипи, во доста држави, има искуство и строг, доста строг. И към теб. Не мога да повярвам това, че е строг. И към теб ли? Той постоянно се смее, постоянно Посебно усмихнат. према мене. Постоянно усмихнат, а строг. Сериозно. Усмихнат на Нормално, пресконференцията. тоа е осмевка, но на теренот во сублекувалните тоа е строг, мора да се Най-после строг. го разбрахме. Защото отстрани като го гледаме, той винаги позитивен, винаги Позитивен, он секој беше усмихнат. позитивен, но мора да е строг. Интересно. А като дядо? Како да е строг, също. Многу строг. Ще има 5 внуци, ако не се лъжа. Има, да. Према сите е строг. Зашто ако сакаат да успеат, ако сакаме да успееме во тоа што го правиме, мора да е строг, мора да не насочи таму кај што треба. Добре, името на дядо ти тежи ли ти? Можеш ли да излезеш неговата сянка вече? Па, Защото е много сложно. сложно е, да, но мислам дека можам, не ми е тоа притисок или за нешто да се притеснявам. Јас го правам моето, тренирам, работам напорно и мислам дека Що, не е проблем. примерно, ако играеш слабо, понякога могат да кажат, ей, дядо му какъв тренер, а пък той какъв играч е. Много задължаващо е това да се внук на тренера. Да, но мислам дека јас тоа го поминав уште од мали нозе, така беше, дедо му е тој, но сега го пројдов тоа, не се притеснявам на тоа, не слушам како зборат, што зборат, јас Ясно. моето си го правам. И аз ти пожелавам пък да се случи така, че когато видят дядо ти да казват Георг е неговия еднок. Дај Боже, Дали това е тоа. друго? Ти от тия 3 гола, дето ги реализира, помниш ли всеки един как го направи? Че аз вече почна да ми бягат от толкова мачове покрай главата ми. Как ги реализира? С крак, с глава? И кой ти е най-скъпия гол от трите? Па, првиот гол ми беше со Ботев вкъщи, Берна ми да е супер това си го спомням асистенција, сега. да, само ја ставив со десниот крак. Вториот гол беше со Монтана, што не ми е признаен, исто тоа убава топка од Шанде. Третиот гол беше со... Бяга ти на те. Не може да ми текне се третиот. Добре, имаш и 3 асистенции. Сладко ли е да даваш паса, последния пас, който да е гол? Нормално. Трите, как онзи ден? Как да му бяга? Нещо съм била се сети. С Монтана тук, с Монтана в първия матч с Монтана там, Добро? писаха автогол. Да. Но първия гол, помниш? Да, имаше- точно така, да. имаше Стават 3. основна заслуга. Ще изветряваме Да. вече, човек. Даже в началото писаха него като голмайстор, но след това го правих като автогол. Мисля, че той имаше огромна заслуга за този гол. Да, го И- пиша автогол, но не. Даже мисля, че с него са 4. Един изпускане просто. Со Е. тој автоголот се 4, да. Да, с автогола става 4. Добре, иначе от Спартак как се чувстваш? С момчетата около себе си, с дядо ти треньор, благодат от всякъде. Супер ми е тука, искрено, убав град, убав клуб, со традиција, доста фанови што не поддржаваат секој мач, кај да играме, доаѓаат со нас, не поддржаваат. Екипата ни е супер, имаме супер одбор, момчетата се супер ме прифатија уште од првиот ден, така да уживам во секој ден. Тук, между другото, миналата седмица ни гостува един много известен бивш футболен съдия Димо Момеров,
който спомена, че според него така, в някои мачове отбора на Спартак е много ощетен от съдиите. Вие усетихте ли го така и как се чувствате с тия червени картони? То, ако нямате червен картон, сякаш не сте играли тогава. То беше сте абонирани като че ли, с малки изключения. Така изгледа, да, защото последните 6 мача имахме колко? 5 црвени картони, тоа е много више повише од 80 минутки игравме на мечот со Черноморе, игравме 80 минутки со червен, игравме со Локо Софија исто со червен. Со Арда со червен исто, така да дали сме оштетени, не знам сега, тоа судиите си знаат, ама мислам дека малце строго е. Георг, кажи ми, казва, че с 37 точки се оцелява. Смяташ ли колко точки му трябват на Спартак, за да се спаси? Па, не знам, ние не гледаме сега така точки, ние пробуваме да го дадеме максимумот од нас секој матч, да дадеме максимум, да изиграме кој што треба и дај Боже да се спасиме. Сега точките ќе кажат на крајот. Аз съм питал и дядо ти, сега ще питам и теб. Кажи ми каква е разликата между клубния футбол в Македония и клубния тук? Защо вие имате такъв национален отбор, който последните години така се представя на доста добро ниво, а ние не можем да го направим? Па, исто така и во Македонија има супер лига исто кој тука може малце е подобро нивото од Македонија, но националот во Македонија и се поише играчи од странство. Мислам, чужбина што играат во добри лиги, во супер клубови, така да повеќето 80% се од чужбината. Така да мислам дека затоа. Ти си отговори на въпроса, добре. Тука се поише домашни играчи. Той дядо ми отговори по същия начин и това ме интересува. И двамата го коментират. Кажи къде играят нашите национали в чужбина, които са в националния отбор, в тези отбори, и къде играят македонците, в кои първенства? Да, вярно е. Добре, и така сега ще приближим лека по лека към края на епизода. Имаш ли любим централен нападател в световен мащаб, който да ти харесва? Да, имам, се разбира дека имам и за мене најдобри нападатели се Левандовски и Хари Кейн. Хари Кейн. И как ги докарваш така и като ръст покрай тебе, все високи такива атлетични момчета? Па пробувам да бидам таков стил, па секој ден гледам од нив, гледам и на телевизија се разбира, но не ми се двама најдобри нападатели за мене. А любим отбор? Барселона. Айде, стискам ръката пак. Тук, който поканим, все отбора на... Да не кажа, че има сценарий само. Така, все отбора на Нетко. Ако ти искаш още нещо да го питаш, да минем към автографите и... Искам, разбира се. Да. Лично мое мнение, без да ангажирам други, е, че Спартак е по-добър от Добруджа, Септември, Беро и Монтана. Което според мен означава, че би трябвало, ако има елементарна футболна логика, да се спаси. Ти какво мислиш? И аз мислам дека имаме по-добър отбор, мислам дека по-добър футбол. По-добре играе като отбор, искам да кажа, защото и те имат индивидуалности, и другите отбори. Да, се разбира. Но като отбор, Спартак изглежда по-добре. Би според мене е така. Мислам дека играме супер футбол, дека секој мач се бориме, мислам дека имаме добри квалитети и се надевам дека ќе останеме во лигата. Ти само каза, искам нещо да го питам още. Да. Той има договор. Има договор Спартак за още една година, ако не се лъжа, но Да. би ли продължил и следващия сезон, тъй като този е много труден, може и по-лесно да е след това. Се разбира. Сега е доста тежко, 2 месеца още. Се разбира дека може така. Ако е све супер, ако нормално дека може дека ќе останам. Имам договор с уште една година. Може да гоните по-високи цели до година. Нормално. Си в футбола да въртиш, знаеш. Върти се по-добре. Добре, ще помоля да дадеш своя автограф тук, върху топката и след това да напишеш едно пожелание за нашето предаване на Дерби Зона. А тук като си сложиш подписа, напиши и номера, с който играеш, да можем да различаваме съответно кой си. Пиши си номера на фланелката. Како? Номера на фланелката, с който играеш. Да, ти не си го писал. И съответно към твоето пожелание, което искаш напиши
Дядо ти писа цял ферман по дигото. Ако може там с едно изречение, разбира се. Прочети какво написа. Ви благодарам много на поканата и ви посакувам много успех да бидете живи и здрави. И така, приятели на Дерби Зона, гостува ни централният нападател на Спартак Варна Георг Стояновски. 3 гола, 3 асистенции на неговия актив. Пожелавам му да ги утрои до края на сезона. Благодаря ви, че бяхте с нас.